Net Plus. Качеството, което очаквахте. Стотици вярващи от цялата страна се стекоха в храм Свети Мина, село Старчево, вярвайки в целебната сила на самата църква, чието патрон е покровителят на семейството. Поверието гласи, че ако боледуващ преспи в черквата вечерта на 10 срещу 11 ноември, то той ще бъде излекуван. Тъй като Свети Мина е закрилник на семейството, много бездетни семейства идват в храма в село Старчево, за да се молят за деца. Днеска най-убавия празник, баба. Най-убавия празник е. Ние сме от Рибник, ама едва и дойдоме до тук. Идим, викам, на Света Мина. Ама Света Мина и она с нас е. Ей, на Богу момче, качина на една кола до Карана. Стари сме вейка, възрасти с мама. Па дойдохме. Ай, Господ да ни проста навред, да ни проста. Вярваме и в Господ, и в Света Мина. Вярваме много. Какво се молите, когато идвате тук? За много работи се молим, и за живот и здраве, и за дечичка тия, що не имат да имат. Даже червено конче се взима за деца, които не имат. И така. За здраве. За нищо друго, само за здраве. Вярвате ли в чудесата, в целебната сила? Да. Да, за това съм тук. За здраве, за живот и здраве. Това и децата, живи, здрави, внуци, превнуци, всичките. Да няма войни, да има мир, да има пари, да има здраве на всичките. Стига с тия партии 20, 30, 50, 100. Една да има да е свестна. Църквата в село Старчево е построена през далечната 1848 година и е известна с лековитата си сила. От тогава до днес всяка година храмовият празник се почита с празнична света литургия, а днес тя беше отслужена лично от неврокопският митрополит Серафим. Благочестиви и православни наш народ, правител, стоящи си в лид, христолюбиво е воинство, да поменет Господ Бог во царстви свое, всегда, нине и присно и во веки веков. Свети великомъченик Мина е покровител на семейството, сираците и бездомните, пазител на пътуващите на дълъг път, войните и лечителите. Светецът се смята за закрилник и на жените, затова на този ден те се молят пред иконата му за здраве на децата, за радост и благополучие в дома. Net Plus. Качеството, което очаквахте.